Здравейте отново, радваме се, че сте с видеото на SmartphoneBG. Не може да не ви е направило впечатление, че напоследък мобилните устройства на пазара са все повече и повече и все по-трудно е потребителите да бъдат изненадани с нещо. Аз обаче имам една приятна изненада, поне за мен, която дойде от Prestigio с техния нов мултифон 5044 Duo. Това подсказва, че е двусимов Android базиран смартфон. Прекарах последната почти една седмица с него. Останете в следващите минути, за да споделя своите впечатления от преживяванията си. Всички знаем, че първото впечатление от технологичните джаджи е до голяма степен решаващо. Тук Prestigio са се постарали и направо са изстреляли със светлина скорост новия 5044. Той значително се откроява от предшествениците си. Тънък, лек и много елегантен, предлаган в черно или бяло, с далеч по-изчистени форми, а внимание към детайла е отделено дори на малкия диод, индикиращ случващото се със смартфона. Задната част следва съвсем лека, почти недоловима извивка, която обаче подпомага по-ефективното му придържане. Единственото ми съображение е към цвета на високоговорителя на гърба. Звуковите му качества, между другото, са много добри. Той спокойно можеше да се слива с цвета на корпуса отзад, но тази забележка, както и за присъствието на Prestigio логото, ще оставим сферата само на моите естетически претенции. Искам ми се обаче да запомните най-вече думите лек и тънък, защото никак не е лесно да се покрият като изисквания, когато говорим за 5-инчов двусимов смартфон. Макар и следвайки общата напоследък тенденция към изработване на модели с по-големи дисплеи, като в случая този внушителен капацитивен екран, иска ми се да обърна специално внимание на него и уникалните му качества. Тук разполагаме с високата HD резолюция от 720 по 1280 пиксела, осигуряваща детайлност, която не знам колко от моделите в този ценови клас могат да се похвалят. Качеството на дисплея е трудно да се възпроизведе изцяло от камерата, но за нас категорично е сред най-добрите в бранша. Разбира се, тук също можем да разчитаме на красива IPS матрица, по-важна за мен обаче технология остава тази на One Glass Solution. Накратко, това е технология, която съчетава последните слоеве на дисплея в един, правейки образа да изглежда буквално като залепена, наситена с цветове картинка, която докосваме всеки път при работа с екрана. Аз самият установих, че до такава степен се привързвам към красивото му излъчване, че предпочитам да чета онлайн новини, статии, а и да гледам YouTube клипове на дисплея на смартфона вместо на лаптопа си. Успявах да извършвам повече от успешно всичките си ежедневни задачи. Трябва да отбележа, че по-ниската версия на Android 4.2.1 е налична тук. Тя обаче според мен по своята функционалност и визуално усещане е много приятен вариант. Апгрейд не беше наличен поне до момента на заснемане на видеото, а като се надявам, че скоро той също ще е налице. Похвален обаче факт е наличието на Office Suite Pro, чиято версия обикновено е платена, а тук е безплатно включена в преинсталирания софтуер от Prestigio. Разбира се, приятното впечатление тук нямаше да е съвсем възможно, ако на лице не беше наличен Cortex A7 базираният 4-ядрен MediaTek процесор. Новата му платформа позволява да пести енергия, едновременно с това да бъде достатъчно производителен. Плавната работа на смартфона беше на лице дори и при множество стартирани приложения. В това отношение оплакванията ми са сведени наистина до критичния минимум, като незначителен лаг се забелязваше действително рядко и то след по-дълга и натоварваща употреба. Като говоря за натоварване, ще ми се да спомена и приятната изненада от батерията. Имайки предвид, че това е двусимов смартфон, бях готов да се примиря с далеч по-скромни резултати от нея. Тя обаче ме очарова. Капацитетът ти в момента е 55%, като устройството работи вече почти 24 часа с смесено използване на повечето енергоемки елементи, мобилен и Wi-Fi интернет, телефонни разговори през двете карти и на моменти активиран GPS, като всичко това се осъществява с работа на дисплея на около 50%. Prestigio обаче не са спестили екстри и в този смартфон са добавили оригинално като хрумване кълъвче, такова, което покрива дисплея и активно го включва и изключва, а в задната част той представлява капак за самия смартфон. Така са избегнали излишното удебеляване на смартфона, макар и кълъвчето да има известен недостатък. Ако отворите горния капак, например, то използването на смартфона като тефтерче затруднява достъпа до бутоните за звука. Ако обаче прегънете капака назад, вече може да използвате бутоните свободно, но пък може да се затрудните в придържането на смартфона. Нека обаче не забравяме, че кълъвчето е просто допълнителен бонус, чието присъствие е достатъчен според мен плюс за модела.
Задната 8 мегапикселова камера е по-скоро на средно ниво, като определено в правенето на снимки е по-силна, а клиповете не са нейната стихия. Единствената ми по-сериозна критика към Multifone 5044 е към неговото hands-free. Достатъчно добро за разговори, но на не много високо ниво при слушане на музика. Ако държите на това, добре е да се ориентирате към подходяща алтернатива. Това може би е единственият компонент, който нарушава изисканото усещане за елегантен, достатъчно производителен и действително старателно изработен смартфон. Multifone 5044 Duo става мой категоричен фаворит в класа си. Той разби поне у мен представата, че впечатляващите смартфони се намират във високи ценови класове. Обективно погледнато той се нарежда в средата на ценовата скала. Сравнявайки го с скъпите му и прехвалени конкуренти обаче, той изглежда като атрактивен и качествен смартфон, който ще ви струва наполовина по-малко, ако не и повече. Прочетете повече за модела, както и за неговите подробни тестове в ревюто на Симеон Николов на New Smartphone.bg. Справка за цената и параметрите му ще намерите на Smartphone.bg. Всъщност мисля, че току-що ви представих своя нов Android смартфон.